Сенцето, коля изяли ли всичко? Има малко. Времето беше Времето последнява, върнете още малко става. Ще одя да взимам ополу седи. Докато утре огня става судено. Ще да вземем влачери чувала и ще хвърлим едно чувало вътре. Къде да са мушки? Да са мушка вътре. Бат пена кешто ме каре. Шофьор имаш? А така. Иди, Шофьор. Иска митко да пие, кой иска? Ще може още някъде после. Трябва да карам. Десе е ваше куче му. Снимки брат. Финер, слагали газ и като бухна финера, хвърлил го и пръснал газ на Иванка, че това тук е всичкото те е изгоряно. Тя тази газ много опасна. И тя добре, че се спасила. Дори не моя баща. Тихо. Здравейш, майка ти, много здраве. Да. Галито, От мене. надяваме ти, Да сте живи и здрави. обички. Всички. Како? Бати ми намери кусур. Пресенцата трябва още малко сламички да им върга, защото валим, аз гад легнал, то без сухо, аз не съм си вали. Ама ще ми върля. Той само косури търси. Не, моля. Само То си косури и търси. тева. Ние те Како видяме десто кончето, пресенцата, кученцето, бати ми смеч, моят куче. Било по-гално от вас. Еко, нищо му няма. знаеш каква е? Пара наша. И при кончето, сега кончето същото. Не дава човек да го вара. Аз го пояма, не съм го поварнала на го кончето. Кой му бале? Кончето нас напознава. С нощи, вчера го върда там до тя Ристой. Тям да го взимам. Сега иска да ме прави пашки. Той работи ли се записва? Не. Няма река, няма да ми правиш патки. Отида и скара и кола хвана и дума, тя беше Жанна. Бърза? Кой ма Искаш да кажеш ли? Не. Аз ще Ти записам. отиде, даде ли му водичка? Дарай ма и ти нако. Не записва. А, защото Айде, дойди. свири. Ами той... Ето има. Да, черничко. Няма да вземеш. Чакай. Ще кажеш, че не знаеш, това пак трябва, ми ще мириш къде. Вземем ли? Къде има Нинкото? Ето и черничкото. Къде си сивичко. Няма, само нишко за което. Има там една плечка. Да им стоят. Да. Няма. Няма. Включуйте, иде къде? Да. Аре сега. Хубаво, бра. Иди спай, че направо. Само че нити мога да обравя. Нити мога. А? Взема само правото. Нагеди влада да спънете, да дадете и главно върху друго. Когато стане печка да бунка, караме с ферма да тук, наблюдаваме тук. Тока да кара. Къде да ръката? Трябва да мога, искам да да... Къде ще още? Чакай сега, дай да свършим. Влава ляса на върта стая. Ти много прекараш, пък ще не разбереш. Седите тук ли още? Супер. Седите съм. Разгледай сега и идея там, хайде. Знай, тук е тук. Тя бяга. Аз сега ще спалята голяма тук. Не ще остава. Скочна работа. Зимата толкова, да, тук пукна малко, но те. Голяма. Нещо да кучата ще направим. Трябва да е... Тия коле. Почен де. Какво ще правиш,